Диана Столева. 200. 300 лева за младоженците от Аско и Диана. Супермаркет Аско Диана. Само снимка. Майла, само ек снимка и младоженцинца, бедна. Давай, следващия. Наско, хайде, снимка. Стари таленти. Кон. Женю си, Кате, 200 лева. Нека да са живи и здрави. Туда, снимка, майса. А, добре, ето фото. Снежана ти, Димирко, 100. Франшек ти, Емика, 100. Стефан ти, Емика, 150. Нека да са живи и здрави. Прави и корави. У Алекси ти, Лески, Руми, 200 лева. Шона. Украси го с промяса. Даяна ти, Златкос. Румени с промяса. Уамет промяса. Вероника. Айде, Румени си, Вероника. Кон ще ти пара, после го. Он ще напи кечако. Още 200, 400 лева у Алексис Поромяса. У Кеко Поромяса и Паляса. Абе? Ти, умити ти, Минка. Чакал се продължи зил. Айде ми ти, милионери. И фади ме! Паси ме Исуса, 150 лева! И я ленцински фади ме! И Стефка, Паромиса, 200 лева! Нали ги? Семейство, а, и Курникуса? Ам сар? Добре! И Стефка, паси ме Исуса, 200 лева! Айде! А? Добре! Ей, Кайда! Текила, ако ги вези, келин така лага казая, пена по-сигурно, паролито ги вези.
И силият у мен е 100 лева. И половината у Стефани 100 лева. Оласа, ти извика 100 лева. Ушитус. Ко? Освети от полумяса, дружи ми 150 лева. Окинчусти и ейша 100 лева. Упоркости Миланка 100 лева. Ласан, урекси ти Тудорка 200 лева. У мамот полумяса, лага мамот 100 лева. И емика Коркори 100 лева, нека да е жива и здрава. Следващия. У Кеца, у Мемет, полумяса 100 лева. Одинко скоро би полумеко 100 лева, ой подсети втора смена. Усупа, полумяса 150 лева. Добре. Кечакос, Уамет и Мария, Боролити у Кивезу, Кръсикос и Кръсичка Посико. Кечакос и Амет у Кивезу, Боролити. Следващи, аз ще кръпски снимката на хил камера. Каста си. Ти си синьо. Петя, ти у ангели, 100 лева за младоженците, нека да е жив и здрав. Поморете. Са? Ай, боролека братовчетки, лака братовчето е, лака чичо е, лака лелис. Не дам си има. Касите ден. Кючека помпа. 10 точки за оркестъра. Айде, ласкъл! Айде, боролеко, качване! Ласкъл, ето са, ако мамо, ти ето са, кой? Айде, следващия. О мемето, Жико Снимака, 100 лева. Шуго малък домокат ми е. Трябва да не жаваха. О мемето, Дизаура, 200 лева. Ко? Мишо Снисоне, 100 лева. Устойчус, Дидивка, 200 лева. Шутайте у Петри. 100 лева. Ласения ти Луначков, 100 лева. От Тимиркус, Коркору 50 лева. Нека да е жив и здрав. Глория ти Мишус, 200 лева за младоженците. 10 точки за оркестъра. И ти да, ти Стефани, спаса се си ме Исуса, 250 лева. Нека да са живи и здрави. Следващия. Кейсън, ти Рая, 100 лева. Оянко, ти Совка, 100 лева. От Джими, ти? Ти Алиме. От Сигуру Джими, а, 100 лева. Еке Чако, специално и Джимиски. От парти груп. От парти груп. От Кръсичка, Боролите от Кивес. Кючек от парти груп, оригинал. Окруби с полумяса 100 лева за младоженците. Окруби с ти Донка, ама ами окруби с на мен. О, а, да, добре. Ко? Виктория Тилкалинис 100 лева за младоженците. Ей, двойка! Окруби с ти Донка, ама ами окруби с на мен.
Nemo Akar, Mao Hoise Magi. Tudor Katio Alex, 200 лева. Увескости Точи, 100 лева за младоженците. Нека да са живи и здрави. Отдачкости Мика, 100 лева. Сега. И Палиока, 100 лева текила, колко ли текила, пея, дела купрала, поломица, поломица, показаница, кечакос! Сега. И Борислава, колко ли 50 лева? У Иванисти и Бориславис 150 лева. У Васкости и Коломяса 150. У Васко Дани 70. И Донка и Писаки 100 лева. Нека да са живи и здрави. От Димиркости и Иванка 100 лева. Нали ти си? Три живи добре. Поправи се пак едно. От Михел Чусти картина, 46-80-100. Пет точки до оркестера. Сол. Касми е на глюм, касми ба на глюм, касми му са стипи ми глюм. А да ма на да, думайна бешове, бешове си узимате. Значи носим съобщение по неделя и почваме да произвеждаме паничките с Айвен, да знаете. И Луку. Мигели си? И Алехандра Столева. По Стефани с Поломяса. 200 лева. По семе Исуса. Нека да се живи и здрави. Валя Тюкеко 100 лева. Летящия холандец, американец, италянец. Ласенчо Сти Мирям, 150 лева. Нека да са живи и здрави. Миша Тю Благой, 150 лева. Добре дошъл. Комитко, само роста и Пороленко Брачело се. Нали ги? И Донкако Брачело. 100. 150, 200. 250 лева за младоженците. Нека да е жив и здрав. 10 точки за майсторите. Сръбски кючек. Поломяса 100 лева за младоженците. Нека да е жив и здрав. У Стефани Стиянка 100 лева за младоженците. Нека да са живи и здрави. У Крумин и Димка 100 лева. Милионера Крум. Гостите от Звездец заповядат на Дансинга. О, мъче. Гостите от Звездец. Кай си ни? Гостите от Звездец? Чакаме гостите от Звездец! Митко, приготви си и гайна Звездец. Приготви си и гайна, че он само гайна шурна. Поздрав, Кости Милка, 100 лева! Гостите от Звездец? Чакаме гостите от Звездец. Гостите от Звездец? Ага, оберанци! Гостите от Звездец? От кой? Митко! От Звездец!
Добре. И малко от каплешко. 20, 40, 60, 80, 100, 120, 140, 160, 180, 200, 220, 40, 60, 80, 300, 320, 340, 360, 380, 400 лева митко от Звездет и малко от каплешко. Съски малко от каплешко, не повече от каплешко. Що? 50 на 50. Да не е лоб в оригинално като кордал. Кой баща? Зъб? Е, значи 100% каплешко на дясното. 400 лева. Още 100 лева. Чакаме 100 лева. Указанията си рипи страната. Ще си 60, 80, 100. Булката? Пак ще докарам. 500 не станаха до тук, така ли? Ам не, така ли? Добре. Не бе, да ви се на труд? Да, добре. 500 лева, митко от Каблешково, малко от Звездец. 20 точки за Крум. Живи здраво си, брат. Заповядай тук, ела при мене. Жив и здрав да си, брат. Добре. Какво ще е желанието? И чек? Аз не желава всичко най-хубаво. Добре. Той им пожелава всичко най-хубаво, щастливо бъдеще. Не знаете кой ви очаква, но ви благославяме с розови дни. И щастливи. Да, сладки като турска баница. Турска баница. Добре. Гайдата да продължава оригинално. Айде най-яката гайда! Вили, добре. И Фили, Коркори, достарено пакет си, а бреша пилце, 20, 40, 60, 80, 100. 100 лева и Филията. 5 точки за оркестъра. 5 точки за шпикера. И 10 точки за камерата. Боролите от ГВС, спасибо. Тук красиво го е! Кечакос! Филията! Събота си. Мамо ти. А, лаки мама ти лако татис. Лаки кака ти лако жам труп. Боролю ги весу красивка ти красичка. Също ке чакам. А, поничка. Баклавана махина. Поничка. И Филията! Тейки, фамилия Иванови и Тусоро Маша на място Кечакос! Кикос, първо място! Сърпи Селева!
Ана, ще сте милата ми допари. По кой чести я сега 300 лева? Следващия. У Алекс ти Сара 100 лева. Нека да са живи и здрави. И София, колко руси? 58. А, добре. Кома си се? Агри. Яча ти личи от 100 лева. Китите. 50, 100, 150, 170, 190, 200 лева от плама, ако сте жълка, па семейство са, нека да са живи и здрави, Господ да ги благослови. Кенчакос, айде ки! Ти украси костелка, тя ги сами. Кейте само он, дуй жените. У кюбеста пошло, тут на чай зели. Кръсти кости, кръстичка. Ага, леги си подарък. То били аз добър подарък. И кръстичка, ки ти кръсти кости, жераци на свещи. Е подарък с желюсти Ивана. Само снимка. Обирчу, скоро 100 лева. Нека да се живи и здрави. Ван дай подарък. Ама на арза, че леги на кераса бя. Добре, следващи. От сладко стилески доби. И Таяна. 150 лева от сладко стилески Таяна. Добре, аз ти лях първо подарък от съра. Пандек подарък от Барука Кекис. Даши му барали, от тупо докава. Казки си кака? Кивести Борули, ади ака ела, лето подарък от ту беш от ка. Ой, дате. Добре, ела, заповядай. И 100 лева за младоженци. Дете ти кака Бару Кашой. Суи си Андра, жерази футрали на Арнаса. Изненада, тама е за кака путер ли? Карибски пирати, само ща жени! Сто лева за мъжетите! И чека карибски пирати! И Таяна тълка кейки изчетила во сладкост, майла да танцизила и девлиски си круми. Нарна. У краси гости и красичка също те, боролите и кибес. Кака каби си сусе, амена, трупа. Молинава, следващия!
Айде по-сигурно. Доналда е хитя. Доналда е хитя. Да, добре. Айде, има ли, няма ли? Обидност и Надя, семейство. 100. 150. 200. 250 лева. Нека да са живи и здрави. Също си. Грубяла кака. Авраам и Яков и Исак отдавна те не слава, защо и аз да не съм сяк тебе да прославя. Познаваме те, Господи, и твоята мощ да си има, казваме ти Йоша да, Господ се мога. Оркестъра? Мерси.
Отвори келемис ги. Келем дуже ги. Нека тази му. Айде, кроми с тенка, че си какат. Ламино е мучета. Направи добро. Значи у първо курса килота да нас изи до марша, ще поздравя на вере себе. Направи добро, аз на старите хора, остани без пари, за да видиш приятели, а твоите приятели, твоите приятели, за твоя държа. Коли 50 лева. Мисля, са и нека да е жива и здрава. Да е жива и здрава? Да. Следващия има ли, няма ли? Айде. Сокчето са. Сокчето ча? О, 9 час. Не справи. Е. 5 точки за оркестъра. Специален кючек за всички сервитори. Ама, дете, тогава първото е. Не го спаша. Готвачи, бармани, всички каним ги тука да видим какъв кючек искат, да ги поздравим специално за тях също така. И поздравява всички сервитьори и за всички на целия пенсионал, да са живи и здрави. Отошкости лес грубите. Боролите ги вез. Идете ли от той камера? Ги вез. Айде ги вез. Ето парапая. Ето парапая лакатка. Ела, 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 трябва и са. Айде. Айде. А какъв хирсов парец, жалите ги парабая, чук иди! Кой е да? Робът Хикс 4 малески. Малески ги е да, че дан ли е купа? Добре. Чук иди си, кита, чук иди тази игра. Добре. Сега му дадат ги мати. Панички да пай ги. Груми, груми. Стоп, чакай. Стоп, стоп, стоп. Гекос и Верка. Ла, девятна една песен на кристали. Да, е, Гекос и Верка. Ги ти си?
200 лева. От Геко Стиверка 200 лева. Къде си дадете? Неско семейство. Неско семейство, той е кътейкис. Окей? А, каква да кели? Добре. Омладоженце, ай, по-люди, вие, за това си посигурата. Привет, така. Лабочета. Айде. Пърчи пари, бегичани, пърчи пари, идуме си. Тази е ваш. Кай си отдил се бедист? Младоженце е лето Айде, ева, хай да продължаваме битко за всички. Айде, бе, няма ли кой да играе кичът си? Кво станат, бе? Молите се! Агния! Ты чё, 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 ты ч